Лек фал старт. Начален съдийски сигнал на Стоян Арсов. Сблъсъкът стартира Дунав Русе срещу Локомотив Пловдив. Приятно гледане. Повече скорост разполага преотстъпеният от Левски нападател в сравнение с Кейта и вероятно Дунав ще търси празните пространства зад гърба на отбраната на Локомотив Пловдив. А смърфовете атакуват опасно центриране на Енцо Еспиноса. Подканващо такова към далечната града, където Каталинито не съумя да стигне до топката. Капитана на смърфовете да бъде на линия за предстоящото дерби с Ботев Пловдив. А дали това ще бъде така, ще разберем само след малко. Преди това обаче Дунав пропусна златна възможност да открие резултата. Чудесна работа от Андрей Киндриш, който застана на пътя на топката и не позволи на Кристиян Бойчев да комбинира с Преслав Бачев. Имаше как полузащитника с номер 10 в синьо и бяло да изиграе ситуацията по по-добър начин. Едно подаване по земя, вероятно би могло да матира Андрей Киндриш в подобна ситуация. Нещо, което не се случи, но все пак корнер за Дунав Русе. Топка на близката града, която бе отклонена. Залами, Умарбаев. Получи се триъгълника между тримата. Жулян Лами с опит за удар, вероятно. Нещо, което Китанов търси Билал Ел Салах, който с пета отигра за Марио Дилчовски. Двойна комбинация между него и Радослав Апостолов, която отвори пространство в отбраната на смърфовете. Отново Дилчовски продължава със своя дрибъл, влиза в наказателното поле и вече е дуа от линията. Центриране, което беше насочено. Също няма да успее да пробие защитата в рамките на редовите 90 минути. Апостолов добре разиграха играчите на Георги Чиликов. Удар на Радослав Апостолов! 89-та минута на срещата. Дунав е на крачка да поднесе изненадата в днешния ден от двубойте в турнира за Купата на България. Стана въпрос нееднократно за това, че множество нападения за драконите бяха опропастени заради недостатъчно добра прецизност в отиграванията, които можеха да изострят атакуващите действия на домакините. Ето обаче, че след една многоходова акция, в която топката се движеше бързо по терена, след подавания с по едно докосване, играчите на Георги Чиликов успяха да отключат отбраната на Локомотив Пловдив, която бе матирана. Ибрахим Кейта за Радослав Апостолов, който вследствие комбинира и с Кристиян Бойчев. Не се позабави играч с номер 10 да върне топката. Вратарят на Дунав в тази ситуация. Удар към вратата на Георги Китанов и Локомотив Пловдив изравнява резултата дълбоко в добавеното време на срещата и ще я прати в две продължения от по 15 минути. Изглеждаше така, сякаш Дунав е направил необходимото, за да продължи напред в турнира за Купата на България. Това обаче не се оказа точно така. Лукас Риан игра с глава, засичайки центрирането на Ивайло Иванов. Георги Китанов изби, но на крака на Каталинито. А румънският футболист прати топката във вратата и така ще наблюдаваме две продължения от по 15 минути, за които ще се завърнем само след малко, разписвайки се във вратата на Спартак Плевен. Остана под топката Енцо Еспиноса и това ще позволи на Борислав Маринов да финтира Лукас Риан.
А централният бранител в по-ранен етап от срещата получи жълт картон. Сега Стоян Арсов му показа втори такъв и респективно Лукас Риан няма да довърши тази среща за смърфовете. Локомотив Пловдив остава с човек по-малко в 104-та минута. А след контузията на Мартин Русков, това е още една лоша новина за Душан Косич, тъй като Лукас Риан ще бъде наказан за мача с Ботев Пловдив. И на практика 54 годишния е въпросното положение. Отново Ивайло Иванов е човека, който прати топката в наказателното поле. Локомотив Пловдив осъществява обрат в 115-та минута. Човека, който се появи от резервната скамейка, Хуан Перея, футболистът под пара за смърфовете в последните няколко седмици, е на път да изстреля смърфовете към осмина финалната фаза в турнира за Купата на България. И все пак не трябва да правим толкова прибързани заключения, тъй като вече видяхме на какво можем да станем свидетели в този двубой, визирайки ситуацията в 7-та минута от добавеното време, когато Каталин Нито прати сблъсъка в две продължения по 15 минути. Няма засада. Хуан Перея се извиси във въздуха, надскачайки абсолютно всеки един футболист в отбраната на драконите. И по-конкретно в случая Камен Хаджиев се оказа безпомощен. Нямаше какво да направи и Георги Китанов. На Стоян Арсов. Топката е изчистена от Ивайло Иванов. Претенции от привържениците на драконите за извършено нарушение, но в този момент чуваме и последния съдийски сигнал на Стоян Арсов, който слага точка на спора между Дунав и Локомотив Пловдив. Изключително